Здравейте, приятели на Дечко! Аз съм доктор Ангелова от град Бургас. Работя като педиатър с стаж 18 години, а съм завършила медицина в град Варна преди малко повече от 25 години. Понастоящем съм общо практикуващ лекар с преобладаваща педиатрична практика, която се намира в медицински център Света София, град Бургас. Днес ние ще разговаряме за нормалното развитие на кърмачето, т.е. периода от раждането до навършване на първата годинка. Защо е важна тази тема? Важна е за това, защото когато вие знаете нормалните неща, нормалните стъпки в развитието на вашето дете, ще ви направят впечатление, някои по-груби отклонения и това ще ви накара своевременно да потърсите специализирана медицинска помощ. Разбира се, ако това се налага. И така, можем да започнем. В неоналния период и в по-късното детство, развитието на детето зависи от съзряването на централната нервна система, което се определя от генетично заложени модели и от стимули, изхождащи от околната среда. След раждането, всички биологични системи се стремят да се нагодят към даденостите на околната среда. Тези от тях, които са жизненно необходими, като сърдечната дейност и дишането, се адаптират бързо, защото трябва да заработят веднага. Други функции, които не са абсолютно необходими за живота, като движението, например, са само подготвени и се нуждаят от малко по-дълъг адаптационен период. Така, генетично заложеният модел, ведно с дразненията на околния свят, които отчасти стимулират или потискат развитието му, могат да се разгънат напълно. И така вече вашето дете е родено, вие сте си във къщи и първото нещо, което ви прави впечатление, е позата на вашето дете. Нормално е през първия месец, в ранния неонатален период от раждането до 28-я ден, детето да заема така наречената флексионна поза. Т.е. тялото на детето е свито, главичката е обърната на една страна, ръчичките също са свити, като могат да бъдат с разгънати или свити пръсти. Често се наблюдават хаотични движения на крайниците. Възможностите на детето да задържа главичката си са незначителни. Та обръща глава на своята така наречена любима страна. Той забелязва, макар и за кратко време, движещите се в зрителното му поле предмети и хора, но на разстояние по-голямо от 40-50 см. Движението на очичките му са некоординирани. Той реагира на силни звукови и светлинни дразнители с плач. С плач реагира и когато е гладно. Не е нормално да се успокои, когато го вземем на ръце, когато го затоплим, когато го погалим, когато чуе познатия глас на майката или когато го сложим на гърда. Хранителният режим през този месец е 7 кратен през 3 часа. Последно се храни в 21 часа и след това сутринта в 6 часа. Стомахчето на детето трябва през тези часове да си почива. Какво трябва да ни направи впечатление като грубо отклонение от нормата през този първи месец? Първо, това е, ако положението на тялото на детето е прекалено разгърнато, съчетано с асиметрично положение. Ако кръчетата на детето вземат така нареченото жабешко положение, т.е. те са завъртени силно навън в тазобедрените стави. Ако са ограничени движенията, ако изглежда сковано детето, дори ако не можем да разгъним крайниците му, това не е нормално. Ако детето се постави по корем и не обръща главичката си настрани, за да бъдат свободни дихателните му пътища, това също не е нормално. Ако детето плаче непрекъснато, или ако изобщо не плаче, също трябва да ни направи впечатление и съответно да потърсим нашия педиатър
и ако е необходимо, той да ме насочи към детски невролог. И така, първите трепети след раждането на детето са минали, всичко върви нормално, първият месец е минал и идва втория месец, през който кърмачето става по-стабилно, може да задържа макар и за малко главичката си, но на не повече от 45 градуса. То забелязва и фиксира с поглед и с движение на главичката си движещите се пред него предмети и хора. Кърмачето често пъха пръстите си в устата. То вече образува няколко гърлени звука А, О, Е, И. Смее се и смехът му може да се превърне в гукане. То се усмихва и внимателно наблюдава лицата, които се приближават към него, но не много близо. Разстоянието, от което ни фиксира детето в втория месец, е вече 30-40 см. То се успокоява, ако бъде взето на ръце, ако чуе познат глас. Плаче с силен глас, когато е гладно, и с жален глас, когато е изморено. Страхът на родителите силно повлиява поведението на детето. Успокояването им успокоява и него. Какво грубо отклонение може да ни направи впечатление във втория месец? Това е основно положението на главичката. Ако тя увисва, ако се клатушка във всички посоки или ако стои като зазидана в рамената на детето, това не е нормално. При отклонение от нормата установяваме, че детето не възприема предметите и хората. То не движи погледа си, не движи главичката си, създава впечатление на сляпо или глухо, ако не реагира и на силните звуци или на познатия глас на майката. Ако детето плаче непрекъснато или ако изобщо не плаче, ако не се успокоява при вземане на ръце, това не е нормално и трябва отново да се обърнете към вашия педиатър. И така, малко по малко, детето расте, вие сте ходили вече на първите консултации, срещнали сте се с вашия педиатър, той на всяка една среща ви казва тези неща, за които аз разговарям с вас тази вечер, и идва третия месец. Все по-интересно става детето. Искате непрекъснато да сте край него, да наблюдавате всяко едно негово движение и всяко едно негово израстване. Какво става сега през третия месец? Той изправя глава, когато е поставен по корем, когато го държим под мишнички правичко, има опора на кръчетата, реагира оживено при говорене, играе си с ръцете, и ако му подадем дрънкалка в ръката, то дълго я задържа. Гука, радва се на собствения си глас, започва да образува вече и други звуци. В, Ф, С. Става ясно, че детето успешно се развива. Това личи от живия и ясния поглед на детето. То създава социални контакти с предпочитаните от него хора. Това са родителите му и най-близките обкръжаващи. Иска да бъде вземано на ръце и да му се говори много, много да му се говори. Най-грубото, което може да ви направи впечатление през този месец, това е, ако детето не хваща подадената играчка, ако не пъха ръцете си в устата, ако не пъха предмети в устата си, защото е нормално детето да изучава околния свят чрез устата. При увреждане детето не вита, ако е поставено по корем, не може да повдигне главичката си или няма опора на крачетата. През този месец, ако детето не реагира на говор с усмивка, ако не поглежда към този, който му говори, ако не може да бъде успокоено, трябва да ни светне червената лампичка. Нещо
не е наред. Хранителният режим е 6-кратен, храни се с 130 мл. Кърма или адаптирано мляко и за сега не въвеждаме никакви нови храни. И идва четвъртия месец. Координацията на детето става все по-добра, главичката и тялото са в координирано положение. То вита, протяга ръце, издава звуци, посяга и хваща висящи играчки, отново всичко поставя в устата си. Разстоянието, на което вижда, е вече 20-30 см. Когато заговори на детето, то се усмихва, а понякога се смее с глас. Опитва се да налага желанието си с плач. Вече добре различава различните видове звуци и предпочита някой от тях, например музика, пеене. През следващия пети месец детето започва да се обръща около уста си, наляво, надясно, а понякога и по корен. Хваща краката си и лапа пръстите им. Те проявяват умели гимнастически умения. В устата си слага всеки предмет. То бука, когато е спокойно и само, познава близките хора, различава тона при говор. То се смее, ако го поставим пред огледалото и като се види. Посяга, хваща бидерона, слага го в устата си. Мили родители, представете си, че вие сте на 6 месеца. Какво бихте правили като бебе на 6 месеца? Кърмачето в тази възраст е значително двигателно активно. То се върти, хваща стъпалата си, опитва тялото си, за да го опознае. Повдига главата си и изплъва ръчичките си напред. Настойчиво се добира до играчки и се заиграва. Прави опити да пълзи, да седи, но все още е нестабилно. Започва да произнася случайно срички. Ма, да, та. Започва да контактува вече много с околния свят и когато се обърнем към него, то реагира положително, ако такова е и отношението на майката. Любопитно е и се радва на околния свят. Опитва се да привлече вниманието на околните. И малко по малко детето вече е станало на половин година и идва седмия месец, когато то става още по-интересно. Например, когато иска да съобщи, че иска да го вземем, то повдига главичката си и протяга ръце напред. Върти се около уста си и когато желая да се придвижи напред, обикновено се придвижва назад. При повдигане до седнало положение, детето е по-стабилно, седи самостоятелно, но все още желая да има подкрепа от възрастен. Изправено стои, като се държи за неподвижни предмети. Може да посяга, да хваща предмети, да ги удря един в друг и така разбира, че те са два. Започва да различава различните материи, приятни и неприятни за пипане повърхности и съответно реагира адекватно. В говорните си умения детето се проявява, като вече произнася значителни звукосъчетания. Ако му подадем бисквитка, започва да я яде. Започва да пие от държаната от майката чаша и яде от лъжичка. Контактите с околния свят стават по-активни и добиват селективен характер. Детето избира хората, които са му приятни. То е любопитно и с радост опознава околния свят. Благодарно е за всяка помощ, която отговаря на нуждите му. А през 8 месец започва и да се изправя самостоятелно. Поставено в кошарката, се изправя по пръчките и съответно започва да обикаля в нея. Ако му подадем ръка, може и самостоятелно да се изправи. Самостоятелно сяда и ляга. Движи се непрекъснато, настойчиво се добира до играчки, продължително се заиграва с тях. Следи паднали на пода предмети, пляска с ръце
и при подкана маха с ръка. Довиждане, ела. Играе на криеница, изпълнява прости поръчки, присловесни указания, показва с показалец, прави боц, търси с поглед предмет, за който го питат. Например, къде е лампичката? Детето казва първите двойни срички. Мама, тата, дада. Имитира собствените си звуци и звуци, които е чуло. Говори много и то с голямо удоволствие. То подбира децата, с които желая да контактува. Понякога се страхува и се стеснява. Детето реагира на забранителна заповед «не» или на дадено съгласие «да». Открива слабите места на родителите си. И става един малък манипулатор. Когато желая нещо да се осъществи, знае точно по какъв начин да го направи. Много умело подава сигнали на майка си, че не иска да го напуска. И така малко по малко стигаме до деветия месец. Когато започва да се придвижва самостоятелно, много бързо, чрез пълзени или като ходи около неподвижна опора, като се придържа за мебелите. Когато го питаме колко си голямо, реагира като повдига ръчичките си нагоре. Интересува се от по-силни дразнители, като тиктакането на часовника, телефонния сигнал. С показалец сочи картинки. Прави опит да хвани чашата с две ръце, за да пие. Маха предмети, поставени върху главата му, не понася шапка. Понякога детето уринира в гърне, но все още хигиенните му навици не са изградени. Междувременно то се е научило на трикове и малки хитрини, може да скрие нещо и след известно време да го извади. Следва 10-я месец. Вече имаме едно попораснало кърмаче, което осъзнато си играе с възрастните. Подава играчките си на други лица и когато пожелая ги изпуска. Хвърли ги на пода и очаква да ги вдигнат, за да започне играта отново. Време е вече да му предложим да играе с купчета. Тя вади от кутията, а след това ги подрежда по същия ред. Детето произнася верижни двойни срички. Казва, макар и все още неосъзнато, мама и тата, реагира при произнасяне на името му и на заповеди, като дай ми. Започва да разбира, когато го мъмрят или когато го хвалят. За да постигне неразрешени желания, прилага хитрини, склонно е да контактува, въпреки че гледа чуждите, с определен скептицизъм. Може да се смее високо и да се усмихва. Отказва да контактува с хора, които са му неприятни. Изразява ясно чувствата си на удоволствие или неудоволствие, но може да му се повлияе, когато вниманието му се отклони. Детето започва да прави опити да се самообслужва, като взема лъжичката, за да се храни самостоятелно, но още трябва да бъде хранено. През следващите 11 месец можем да кажем, че детето затвърждава всичко, научено до този момент. И става по-самостоятелно. Стои само, ходи при малка опора, изпълнява прости поръчки при словесни указания. В тази възраст то учи много и учи бързо. Подготовката за стоещи говор е завършена. За да дойде следващия, последен месец на кърмаческата възраст, 12-я месец, когато повечето деца прохождат и все още трудно пазят равновесие, поради което околните трябва да са особено внимателни. Детето казва първите една до три смислени думи, като мама, бал-бал, тата, га-га. Разбира, когато ми се говори, радва се при изпълнение на задача и когато го хвалим. Добре забелязва как можем да бъдем, как да ни обезпокои,
умее добре да използва положението си на беззащитно същество. Отказва неприятни или нежелани контакти. Дава израз на желанията си, без да плаче. Играе с възрастните, например търкаля топка. Играе на криеница. Обича да гледа в огледалото и различава своя образ и образа на близките си. През този месец вече започваме да очакваме детето да контролира тазовите си резервуари и поставено на гърне да уринира. То става по-самостоятелно и това му харесва. Но не бива да бъде оставено само, защото всичко пипа и дърпа, но по този начин опознава околната среда. В тази възраст детето научава много неща и ги научава много бързо. Това беше моето изложение. А сега е ред да отговорим на въпросите. Днес доста майки проявиха интерес, зададоха много интересни въпроси, на които сега аз ще се постарая да отговоря. Първия въпрос е на Светомира Петрова, която има бебе на близо 3 месеца, което не иска да случи от няколко дни. При приближаване до гърдата започва да плаче и така поне 10-15 минути, докато се измири и тогава започва да случи. Дори се е наложило да изцеди кърма и да му я даде с бидерон, за да не заспи гладен. Но това я притеснява, за да не се отбие. Тя пита също от каква възраст може да премине на хранене през 4 часа, защото сега го буди на 3 часа. И в този въпрос се съдържа част от моя отговор, че детето не е гладно и не е необходимо да бъде будено на 3 часа. Трябва да се приложи един по-свободен режим на отглеждане, т.е. когато стомашчето се изпразни, детето ще се събуди и ще започне да се храни с апетит. Причина да не иска да суче е също ако има сор, така наречената млечница, но това са видими бели налепчета в устната кухина, ако ги има ще се видят, и ако рано пробиват зъбките на детето, тъй като има случаи на двумесечни бебета с зъби, а има и случаи, когато бебето се ражда с едно или две зъбчета. Ако е болно, ще има и други симптоми. Така че моят съвет е да не будят детето, за да не го раздразнят, след което то няма да иска да суче и няма да иска да заспи. Вторият въпрос задава Русица Кирова, която пита кога да започне да дава витамин D на бебето. Витамин D, витамин профилактиката на рахита, се започва след навършване на първия месец на детето. Но това не е абсолютно необходимо за всички деца. Преценката на педиатъра е да каже кое бебе ще приема и кое не витамин D. Витамин D се прилага на недоносените бебета, прилага се на деца, които наддават свръх нормата над 1 кг на месец и на родените деца в зимния сезон, когато няма достатъчно слънцеогряване. Ако детето е на адаптирано мляко, а не на кърма, в повечето добри формули на адаптирани млека се съдържат около 400 единици витамин D и те са напълно достатъчни за витаминопрофилактиката на рахита. Така че дали ще се дава витамин D на детето, преценява вашия педиатър на консултацията на първия месец. Следващия въпрос задава Русица Златкова, която има бебе на 6 месеца и се притеснява, че ириса и зеницата на дясното око съвсем малко бяга встрани в сравнение с лявото. Пита дали това е нормално и кога могат да направят първия очен преглед.
Нормално отклонения се наблюдават, или така нареченото физиологично кривогледство, се наблюдава до четвъртия месец след раждането. След това е патология. Във вашия случай може да става въпрос за така нареченото мързеливо око, а не за истинско кривогледство. А очен преглед може да се направи във всяка възраст в специализиран педиатричен офталмологичен кабинет, който е оборудван със съвременна компютърна техника, и прегледа може да се направи и на вашето дете, което вече е на 6 месеца. Елена пита: имам бебе на 5 месеца и желая да го захраня. С кои пюрета е подходящо да започна и на колко време да давам от един вид пюре, преди да започна със следващото? На 5 месеца е подходящо захранване с зеленчуково пюре. Започва се с 1-2 лъжички и всеки ден това количество се увеличава с по 1-2 лъжички, докато се достигне до количество 140-150 мл пюре. Захранването с зеленчуково пюре е на обяд. През първите дни увеличаваме пюрето, а намаляваме количеството на млякото, което се дава след това. Значи, първо е новата храна, след това е дохранването с мляко. Ако детето е на кърма, то ще се изсуча толкова, колкото е капацитета на стомахчето. Ако е на адаптирано мляко, съответно намалявате броя на лъжичките, с които си приготвите адаптираното мляко. На втория въпрос, кога да включи друг вид пюре и трябва ли отново да се захранва, след като сте захранили с един вид зеленчуково пюре, не е необходимо отново захранване със следващия вид. Така че ако вие сте давали картоф и морков и с това сте достигнали до 140-150 мл, спокойно може да си въведете друг вид пюре, дали ще бъде тиква с морков, дали ще бъдат броколи, направо си давате 150 мл. И когато се достигне на това количество, логично е, че няма да давате мляко. Следната майка, която задава въпроси днес, въпроси, защото те наистина са няколко, е Милка Калчева-Кисимова, която има бебе на 2 месеца и половина и пита. В продължение на 2 седмици детето имаше бяло течение от влагалището, но в момента е спряло и трябва ли да се предприемат мерки? Най-вероятно става въпрос за така наречената хормонална криза при момиченцата, която е нормална и с времето изчезва, така както се е случило и при вашето дете. Но ако това влагалищно течение отново се появи, трябва да се направи микробиологична посявка за бактериална инфекция за уточняване на вида на секрета. Тя задава и друг въпрос, касаещ бебето и което не се изхожда редовно и в момента му дават чай блевит от 1 седмица, който действа и детето се изхожда, но има и интервали по 2-3 дни, в които няма изхождане. И детето съответно е станало неспокойно, отделя газове, а при изхождане консистенцията на изпражненията е нормална. На този въпрос бих казала, че е нормално кърмачето да се изхожда всеки ден, става въпрос за дете, което е на кърма, или най-много през ден. Трябва, според мен, да преоцените вашия хранителен режим, т.е. да обърнете внимание на храните, които биха предизвикали колики или запек при бебето. Това са цитрусите, натуралните сокове, газираните напитки, суровите плодове и зеленчуци, които не са за този сезон.
От зеленчуците това са домати, зеле, прясно или кисело. От плодовете всичко, освен ябълка. Така че майките трябва да спазват един по-строг режим. Не трябва да се консумират пикантни, пържени храни, дразнещи подправки, а също и шоколад. Ако приемате повече от 1 литър мляко на ден, също може да се създаде такъв проблем при бебетата с възстановяване на коликите, отделяне на много газове, стават неспокойни и съответно могат да се създаде и такъв запек. Ако количеството на кърмата ви не е достатъчно, също може да прескача 1 или 2 дни, но по принцип бебета на кърма, ако акът през ден, е нормално. Моят съвет е да приемате храна богата на фибри и по този начин да се стимулира и перисталтиката на детето. Друго, което я безпокои, е, че детето повръща или връща малко, но не мляко, а нещо като вода. За повръщане на кърмачетата говорим, когато петното, което е оставило след себе си самата повърната материя, е колкото или по-голямо от мъжка длан. Когато леко се стича по стичката или се оставя малко петънце, това не е повръщане, най-вероятно се касае за физиологичен рефлукс. Все още е незряла кардията, това е отвора, който свързва хранопровода с стомаха и детето регургитира при по-силно отделяне на газове, когато се оригва, може да върне малко мляко или малко от тази течност, която ви определяте като вода. Това е резултат от храносмиването, млечната суроватка, белтъците са си поели по своя път, а течното стомашно съдържимо може да се върне обратно. Така че това не трябва да ви притеснява. И още нещо пита тя. Споделя, че детето нощем се събужда, тя го храни, след това детето става неспокойно, спи неспокойно, като се върти и рита с крачета. Вашето дете е на 2 месеца. И след 21 часа не бива да се храни. По-добре е, ако се събуди през нощта, да му дадете вода. Ако храните безразборно дъщеричката си, може да й предизвикате колики от прехранване. Хранителният режим на кърмачето на 2 месеца е 6 пъти по 120-130 мл. През 3 часа. Ако детето спи и не се събужда до 4-тия час, не го будете. Може спокойно да минете и на режим 5-кратно хранене през 4 часа. Детето само показва какъв режим трябва да му бъде създаден. Ние понякога се стремим да изпълняваме всички препоръки на педиатъра, всичко, което е написано в педиатричните учебници, но всяко правило може да има и своите изключения. Ако са постъпили още въпроси по време на презентацията, персонално на всеки ще бъде отговорен в сайта на Дечко. Аз ви благодаря за интереса, който проявихте. Надявам се, че съм ви била полезна. Вие сте много загрижени и добри млади родители. Поздравявам ви и пожелавам на всички да сте здрави, а вашите деца само да ви радват. До нови срещи!